Здравейте, приятели на фентазито и фантастиката! Надявам се, че сте добре. Добре дошли в поредния епизод на Пазителят на Зеларен. Това е моята научно-фентази история. В миналия епизод направих обстойно резюме, така че ще започна направо с разказа на Дария, защото в моя свят аз съм Дария. 3, 2, 1, екшън! Бавно започна да се спуска нощта. Нашите оръжия, скиптаромеча на лово човека и моята бойна коса ни следваха навсякъде. Трябва да ти кажа, цял ден не бях виждала небето. Короните на огромните дървета бяха толкова гъсти, че се сливаха, образувайки плътен зелен покрив. Единственото, което проникваше, бяха слънчевите лъчи. Малко по малко те изчезнаха и мракът лакомо завладя гората. Имаше значително повече насекоми и незначително по-малко от това, което можехме да видим в тъмното. Температурата падна, което беше добре дошла промяна. Беше доста горещо и задушно през деня, но времето сега бе като в прохладна пролетна нощ. Трябваше да се взема почивка от това да бъда жив скенер за нова информация и да наблюдавам къде стъпвам или рискувах да падна. Клоните бяха достатъчно широки, но мракът ме притесняваше. През деня видях доста интересни животни, които няма да описвам подробно. Ще отнеме прекалено много време. Гигантските насекоми бяха най-изявената категория, но отдалеч зърнах няколко гущеподобни и змиеподобни животни, както и семейство катерицоподобни създания, които Хелвон нарече огнени лисици. О да, и да не забравя, от време на време се мяркаха от колосалните летящи плоски зеларянски медузи. Бях изтощена, не усещах ръцете си от цялото това кратеране. Краката и стъпалата ми също бяха в лошо състояние. Пръстите на ръцете и краката ми боляха адски. Трябва да спрем и да намерим добро място за нощувка. Лово човекът спря, а аз за малко не се блъснах с широкия му гръб. Той погледна към горните клони. Ето, посочи. Най-после, казах се. Започнахме да се катерим и стигнахме до желания клон. Нашите левитиращи оръжия ни последваха. Това ще свърши работа. Доста съм уморен. Изпъшка Хелвон и се протегна. Тогава лово човекът легна на клона и отново се протегна. Костите му шумно изпукаха. Погледнах назад към моята коса. Оръжието спокойно се рееше на около метър над клона. Протегнах ръка. То забърза да приземи дръжката си в лапата ми. Коса, нали? Тези често срещнали са. Вдигнах ръка, размахвайки оръжието. Бойна коса, поправи ме лово човека. И да, те са от често срещаните оръжия. Има различни вариации и размери. Тази, която държиш, е от малките. Сега си излегни на клона и трябва да се закотвиш с опашката си. Казвайки това, лово човекът уви опашката си около страничен клон. Послушах го, легнах на клона и се протегнах. Костите ми също изпукаха, но опашката ми не бе толкова дълга, колкото неговата и не можех да стигна до клона, на който Хелвон се бе подсигурил. Следващия бе дори още по-далеч. Погледнах лово човека с въпрос тлеещ в очите. Ако нямаш подходящо място да увиеш опашката си, просто забий острието и в кората на дървото. Можеш да използваш и ногтите на ръцете си за допълнителна опора, докато спиш, посъветва той. Последвах отново съвета му и забих острието на опашката си в кората, което беше изненадващо лесно. 30 см косно острие потъна изцяло в плътта на клона. Зеларянските дървета бяха с доста по-ниска консистенция от земните. В противен случай те нямаше да са толкова високи, тъй като щяха да рухнат под собствената си тежест. Да, това ще свърши работа, отпуснах се. Бях безопасно закотвана на клона. Казах ти, има една поговорка, че лово човека никога не пада от дървото, докато спи, провъзгласи Хелвон. Надявам се това да включва и мен, добавих, гледайки надолу. Виждах само гигантски листа. Не можех да определя точната височина, на която се намирахме. Вече беше съвсем тъмна и земята бе покрита с пелена от мрак, но усещах, че беше доста високо. Сигурен си, че тук е безопасно, попитах. Да, отвърна Хелвон. О, почти забравих. Кажи на бойната си коса защита. Защита! Обърнах се към левитиращото оръжие. Не, кажи и бойна коса защита. Бойна коса защита, казах на оръжието. Сините диаманти в дръжката проблеснаха за миг. Перфектно! Изненадвам се, че бойната коса те слуша след толкова време прекарано с мен, но го прави. И сега сме в безопасност през нощта, попитах.
Да, отвърнах Елван. Скиптеромеч, защита. Изумрудът в скиптеромеча проблесна. Сладки сънища пожелавало човекът и се прозя широко. Сладки сънища е на теб, казах. Скоро спътника ми започна да хърка. Господи, беше толкова шумно. Имах чувство, че всичко живо в гората ни чува. Левитиращите оръжия обаче ми даваха известна утеха. Огледах се. Гората, толкова жизнена през деня, сега беше тиха, тъмна и призрачна. Смътно се виждаха само огромните стволове на мега дърветата. Положих глава на кората, но не затворих очи. Вдигнах ръката си и пуснах ногтите си. Всичко беше толкова нереално и реално едновременно. Усещах как ногтите се движат отвътре навън. Малко гаделичкаше. Прибрах ги. Усещах и това. Мисълта до черната дупка Луси трябваше да продължи не повече от 29 години. Трябваше да пристигнем там след 4 години. Да я изследваме или поне учените на борда да го направят и да се върнем обратно. Бях само на 21, когато тялото ми беше замразено в криокапсулата. Само на 21. Изглеждаше, че вместо да стигнем до, сме минали през проклетата черна дупка и сме се появили в друга галактика. Това бе лудост. И това място? Това не може да е истинско. Все още го смятах за странен сън. Може би все още бях в криокапсулата и сънувах. И сънищата там бяха други. Но никога не съм чувала за такова нещо. Никой никога не е съобщавал, че е сънувал в криокапсула. В главата ми бушуваше ураган от въпроси. Какво правих тук? Къде е тук? Щеше ли да се върна някога на земята? Защо съм в това тяло? Какъв е смисъл от всичко това? Аз ли съм първият човек, който е сънувал в криокамера? Какво по дяволите правих тук? Това беше всичко за днес, приятели мои. Ще продължим скоро. Лека вечер. Съвсем забравих. Коментирайте, абонирайте, лайквайте. Безплатно ви е. Да, аз съм поредният просяк за такива неща. Сега съм говорил глупости. Лека вечер. До следващия път.